Защиш на националния флаг, това е нещо по-различно. А по-трудно ли е от обикновено? Повече ли се стараете? За стараенето, да. Просто го шиш с настроение. Като знаеш, че е нещо от родината и за родината, нормално е да се вълнува човек, когато го шие. Знамето се изработва по поръчка на община Стара Загора, а в дружеството за първи път шият триколор с дължина 250 метра. Само гладенето му ще отнеме 2 дни, предвижда управителя Таня Славова. Той е в композиция с още 4 други знамена. Едното, което е 32 метра дължина и 3 по 12 метра. А след което, доколкото знам, това знаме, 250 метровото ще бъде използвано за покачване на допълнителни знамена на пилони, което знамето ще бъде разделено и ще бъде използвано и по-нататък на части. Така в пълния си блясък огромният трибагреник ще може да бъде видян само на 3 март 2015 година. Още 500 по-малки знамена са изработени в Общинското дружество. Те са за подарък на жителите на кооперациите, които до края на февруари кандидатстват за саниране, а и на всички, които изявяват желание да украсят празнично блока си.